Преди лепенето на облицовката се налага внимателно определяне на зоните, от които ще започнем работа. С помощта на лазерен нивелир пренасяме проекта от листа на стените в помещението, като разчертаваме основните позиции на плочките, с които ще стартираме. Тъй като ще работим с различен тип плочки с размери 50 на 20 см, за целта използваме високоякостното гъвкаво лепило Teraflex Gold. Подготовката на лепилото започва с постепенно смесване на съдържанието на турбата с вода в чист съд. Съотношението, което трябва да се спазва, е 25 кг суха смес към 6,25 литра чиста вода. Разбърква се на ниски обороти с помощта на електрическа бъркалка до получаване на хомогенна текстура без бучки. За да се достигнат максималните качества на лепилната смес, тя трябва да се остави да престои за около 10 минути, докато се извърши пълното разтваряне на всички добавки и активирането на химичните процеси, след което се разбърква отново. Така получената смес е готова за работа и запазва свойствата си около 2 до 4 часа при температура от 20 до 25 градуса. Започваме лепенето на плочките от втори ред, нанасяйки лепилото на гребен с помощта на назъбена маламашка. При нанасянето на лепилото върху основата, маламашката трябва да се движи по тъгъл от 45 градуса. Изборът на маламашка и размера на нейните зъби се определят така, че контактната повърхност между лепилото и плочката да бъде най-малко 70% при полагане на облицовки на закрито. В процеса на работа се препоръчва сместа да се разбърква периодично, за да се поддържа нейната хомогенна структура. Класифицираното като лепило клас C2TE, продуктът е перфектен избор за полагане както на стандартни, така и на тежки и широкоформатни облицовъчни плочи от естествен камък, гранитогрес, гранит, мрамор, гнайс, оникс и други, върху критични основи, подложени на постоянна влага и сериозни напрежения от външната среда. Свойствата на Teraflex Gold позволяват тънкослойно и дебелослойно полагане, както и преодоляване на малки неравности в основата до 5 мм. Вземат се мерки и плочките около ВК елементите се изрязват спрямо нужните размери и отвори. След полагане на плочката, тя трябва да бъде фиксирана с леко почукване с помощта на гуменчук. По този начин, в контактната повърхност между основата и гърба на плочката се образува вакуум, гарантиращ стабилно залепване и дълготрайна експлоатационна надеждност. Дългото отворено време на Teraflex Gold подсигурява комфортната работа и бързото полагане на плочките. Наред с това, при евентуална нужда от корекции, позицията на дадена плочка или цял ред, майсторът може лесно да внесе нужните промени. Спецификите на проекта изискват лепене на плочките на пода с разминаване. За целта, предварително определяме началната линия на лепене, като поставяме подов лазерен нивелир върху първата положена плочка в реда. Двата перпендикулярни лъча на лазера спомагат за определяне правия ъгъл и линията на лепене на първия ред. Така, следвайки линията на лазера, можем лесно да гарантираме праволинейното полагане на плочките и естетиката на помещението. Препоръчително е при полагането на плочките от първия ред на пода да не се слага лепило по гърба и основата, тъй като в тези участъци нивото е малко по-високо поради положената хидроизолационна лента. При полагането на всички последващи плочки се препоръчва обмазване с лепило и на гърба. По този начин се гарантира 100% контактна повърхност и безкомпромисна якост на образуваната връзка. Задължително е да се внимава за образуването на кухини под плочките.
тъй като при падане на по-тежък предмет в периода на експлоатация на помещението се рискува компрометирането на покритието. След като лепилото на пода стегне, се преминава към лепене на плочките от първия ред, които трябва да застъпят тези от пода. По този начин гарантираме постигането на естетиката и функционалността на системата за керамични покрития.